цари, негови верни другари, дяли са още пили са постото вино червено. Постото вино червено, 300 отимерено. Тога виното изпиха, всички си много напиха, късвам сека ножове, се гърмяха пищови. Синя си гърги средата, страшно ме вика на здраве, брат, само пиян гърге. Видяш съм, супер дядове съм. Батко, извинай, ако искаш, българи смени. Ой, куку джамбо са. Българи смени, българска земя. Ще се направи на болерен от Свещовско, от Лонско, от Кнежа, блядь, на лоша ли няма да им дам. Супер, блядь.